11 частни жилищни сгради в Бургас ще бъдат санирани с европейски средства по оперативна програма Региони в растеж. Собствениците няма да заплатят нищо. В избраните сгради ще бъдат извършени дейности по поставяне на топлоизолация на фасадите, подмяна на дограма, топлинно изолиране на покрива и пода, както и енергоефективно осветление в общите части. Една от кооперациите, които ще бъдат санирани, се намира на улица Патриарх Евтимий. В сградата живеят 22 души в 6 апартамента. Тя обаче е в лошо състояние, строена е преди десетилетия. 61-а година е построена. Много от апартаментите са от възрастни хора, са създали дървени дограми. Част от нас искаха да я санираме, да направим нещо и... Живущите ще следят изкъсо ремонтните дейности, за да няма злоупотреби от страна на избраните строителни фирми. В България има опасения за всичко, затова всеки си проверява всичко и си гледа. В момента се разработват 3 хипотези за започването и на програмата за саниране на многофамилни жилищни блокове. В момента има 3 работни хипотези по отношение на тази програма за различните проценти съфинансиране и участие на съсобствениците в тези многофамилни жилищни сгради. Пак казвам, това касае големите жилищни сгради, които са малко по-различни от този формат. Подготвят се обществените поръчки, за да може реалното изпълнение на ремонтите по саниране на 11-те частни сгради да започне през лятото на настоящата година.